Господин Хайтов, какво влиза в дефиницията на кортежа? Какво трябва да включва? Искам най-напред да заявя, че аз съм против това състояние по софийските основно и по-малко през останалите улици на страната ни, които се трупат, правят задръствания и по някакъв начин пречат на гражданите за движение. Темата е доста интересна и тя е основно в полето на КАТ, така да се каже, защото най-напред ние трябва да сме наясно този тип кортежи пречат ли наистина на движението, каква е тяхната правна регламентация и дали има случаи, когато застражават живота на другите участници в пътникопотока. Струва ми се, че това, което ние именуваме като кортеж, а то е една основна кола и една, така да я наречем, придружаваща или пилотна кола, не може да бъде прието, че наистина кортеж в онзи смисъл, в който се трупат автомобили от 3, 4, 5, 6, 7 или 10 автомобила. Това, което сме виждали при посещение на държавни глави или на короновани особи. Целият този режим трябва да бъде правно регулиран. Това, което е характерно за някои представители на бизнеса, е да се движат с пилотна кола. Ние не може гръмко да го именуваме кортеж, но трябва ясен и точен баланс. По никакъв начин, когато две коли се движат и целта им е да бъдат непосредствена близост една до друга, да не застрашават и да напречат на останалите участници в движението. Има ли значение дали колите са затъмнени стъкла или не, дали се движат допълнителни охрани с колите с кортежа? Вижте, в един автомобил може да бъде пълен с охранители, може да има и 2 човека, може да има дори и 5 човека. Пак казвам, най-важното е хората, които са вътре, с движенията си и най-важното с управлението на моторното превозно средство да не пречат на нормалното движение на останалите участници. Що се касае до затъмнените стъкла, там законодателят е ясен. И това е правило. Не може да се затъмняват стъклата извън фабричното им затъмняване. И то е съобразено с всички правила, като тук отваряме една скоба и тя е: предното стъкло не може и не трябва да бъде затъмнено. Що се касае до задните, има правила, има фабрични регламенти и те трябва да се спазват. И никакви други допълнителни затъмнения не бива да се поставят. А по отношение на броя на охраната? Защото има голяма разлика между движение с един охранител и това да вървиш с 10. Ние да разграничим нещата. Когато говорим за кортежи или за пилотна кола, каквато е най-често практиката, ние не знаем колко човека има в тази кола много често. И това е добре, защото когато те са си вътре в автомобила, те по никакъв начин не смущават и не пречат на останалите участници в движението. Но има случаи, когато заради основната кола, така наречената пилотна или придружаваща кола, се противопоставя на нормалния трафик на останалите. Пречи, прави задръствания, пречи на пешеходци. Това са нарушения и не трябва да се допускат. А що се касае до охранителите, все ми се ще да вярвам, че отминаха годините, когато един бизнесмен или както и да го именуваме някакъв гражданин, около него има безброй други лица, които се представят за охранители. Това е тънка работа, това е специфична материя. Не може всеки по един или друг начин да се именува охранител или бодигард. Сещам се за един невероятен филм с Кевин Костнер. Там дори в игралното кино нещата са изведени от реалния живот, затова и там е показано един истински професионализъм. А който има допълнително излишни пари да ги харчи за така наречената охрана, бодигардове и така нататък, това си е негов проблем. Макар че, знаете ли, в така криминалната ни хроника, криминалните ни сводки, мога да посоча десетки случаи, когато силно охранявани лица
за съжаление, не са успявали да запазят живота си.